Как да вдъхнем нов живот в high-end с някакви бързи стъпки? Тук съм отворил луп, в който не ми харесва как звучи самия high-end. Слагаме стоковия плагин на Ableton по кодер. Натискаме Ctrl и G, за да може да създадем още един чейн, в който ще върви dry сигнала и отгоре wet сигнала, за да могат да се процесират паралелно. Дигаме банзовете на 40 и рейнджа на 18к. Може да дръпнете релиза надолу и формантите да ги вдигнете нагоре, за да вдигнете тона на осветяването. Намалям го до край и го увеличавам лека по лека, за да чуете разликата. Така ми харесва как е трябвало да звучи, но имаме много средни и ниски, които също са оцветени. Затова с тази писалка ще направим следната форма. Вече формата е въпрос на вкус, както и самите настройки тук са въпрос на вкус. Това са примерни настройки, които може да използвате. Ако ви харесват клиповете, които правим, моля последвайте страницата ни в Instagram, толкова за повече полезни съвети.